Здравейте! Днес ви каня на капучино в кухня с цвят капучино. Кухнята е произведена от готови модулни шкафове, които са с лице гланц в цвят капучино за долен ред и слонова кост за горен ред. Кухнята е изключително функционална, тъй като имаме достатъчно обеми за съхранение на съдове и продукти от една страна, а от друга страна имаме достатъчно работна площ. В кухнята са включени колона за вграждане на хладилник, колона за вграждане на фурна на полуниво между първи и втори ред шкафове, миялна за вграждане, шкаф за мивка и в перпендикулярната стена имаме четвърка котлони с абсорбатор, който е каминен тип. Всеки, който има нужда от обзавеждане на своята кухня и тази визия му харесва, може да се свърже с мен на телефон 0885 167 389, за да направим една прекрасна кухня за вашия дом на оптимална цена, бързо и с лекота, тъй като шкафовете се поддържат на склад, доставката е до 10 дена. Прекрасен ден! Благодаря!